Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа какви процедури правя при напукани стени. Така, в този случай, както виждате, има пукнатини. Не знам дали се вижда много добре. Да, ето ги. Преди да започнем да нанасяме материала, хубаво да изчистим основата от остатъчни, да кажем, тапети, бои, компрометирани участъци, след което се грундира, изчаква се 12 часа и се започва да се нанася материала. Материалът, който използвам, е лепило за шпакловане на изолация. От него нанасям 2 ръце. Материалът се нанася на гребен, след което се вкарва мрежата, издръпва се излишния материал и се заглажда. За изправяне на ъглите използвам ъглова шпакла. Ето тази стена в момента, не знам дали се вижда, е на ръка с мрежа. Има влага по стената. Следва втора ръка да се извади и последна ръка е финиша. Надявам се видеото да ви е полезно, последвайте ме. Ако ви харесва това, което правя, сложете един лайк, ако видеото ви е полезно.